Здрасти, Васко! Представи се, моля, може да ни разкажеш нещо интересно за компанията ви, с какво се занимава, нещо вау за нея? Здрасти, аз съм Васил Първанов и съм маркетинг специалист в Aladin Foods. За доста хора познат бранд, който е от 20 години на българския пазар и стартира с продажба на един доста познат източен продукт, наречен дюнер, и същевременно в продължението на тези 20 години фирмата еволюира заедно със своите клиенти и вече асортимента във всеки един от обектите ни наброява над 50 продукта. Тотално разнородни, освен дюнери, бургери, пици и други вкусотии. Заедно с растежа на компанията и увеличаването на броя на обектите, започнахме да развиваме собствени производствени бази, складова база, които се намират близо до Пловдив. Имаме цех за обработка на пилешко месо с дневен капацитет от над 20 тона, което наистина е впечатляващо, и общо взето Aladin Foods се занимава освен с дистрибуцията на суровини и стоки за своите собствени обекти, така и с дистрибуцията и към доста други обекти, които се намират в всички краища на страната. Супер! Какво би казал, че е основното предизвикателство в дигиталния маркетинг? Определено най-голямото предизвикателство за Aladin Foods в дигиталния маркетинг е изключително ожесточената конкуренция. Може би благодарение на това, че дигиталният маркетинг предоставя възможности на абсолютно всякакви типове бизнеси и не ги ограничава чак толкова много на база на бюджета, дори и с малък бюджет може да присъстваш на бойното поле. Има ужасяващо много други фирми и други брандове, които присъстват. Естествено и наличието на два световно известни бранда, конкретно за предлагащи услугата доставка по домовете, е изключително голямо предизвикателство да успяваме да поддържаме тяхното темпо и да вървим редом с тях и да бъдем максимално конкурентни на всички останали. Разбирам, да. Предвид, че са ви партньорите, е още по-предизвикателно. Как при вас дигиталният маркетинг помага като цяло за постигането на вашите бизнес цели? Определено дигиталният маркетинг е вече неразделна част от цялостния ни маркетинг и способ за постигането на повечето ни бизнес цели. Благодарение на последните няколко месеца съвместна работа и изключително много полезна информация и супер добри резултати, всъщност оценяме, че дигиталният маркетинг е изключително по-печеливш от това, което мислихме преди време, и определено насочваме изключително много от усилията си и от бюджетите си в тази посока. А какво конкретно тествахте? Развихте или пък валидирахте благодарение на дигиталния маркетинг? Може би най-силната валидация, която успяхме да направим вследствие на съвместната ни работа, беше това, че преоткрихме дигиталния маркетинг като средство, освен за позициониране на бранда, бранд awareness и изобщо разпознаваемост от потребителите, го преоткрихме и като способ за да постигаме финансовите си цели и в частност всъщност, че може да бъде един профитабилен канал. До голяма степен валидирахме и ужасяващо много неща, които са свързани с поведението на нашите потребители, които до този момент чрез офлайн маркетинга бяха единствено и само предположения. Благодарение вече на статистики, на числа, на резултати, които са абсолютно ясни и видими, ние успяхме да научим в детайл какви са мотивите на потребителите да бъдат наши клиенти, кои са силните ни страни според тях, кои са слабите ни страни и къде трябва да се подобрим. Смятам, че това е нещо, което ужасяващо много добавя стойност на цялата съвместна работа и можем да градим супер много върху това нещо. Представи си сега един бранд, който те първа започва работа със своята дигитална агенция. Какъв съвет би му дал? Или има ли нещо вау или нещо нетипично, необичайно, което забеляза, когато започнахте работа с Explora? Най-интересното, може би, при самия старт на работа с Explora беше основно в брифа, който трябваше да попълним, и в частност точката, която беше свързана с какви са целите на компанията. Смятам, че там бяхме поставени пред избора да бъдем максимално искрени и откровени с това какви са действително с нашите цели и с това да бъдем максимално представителни и добре изглеждащи в очите на останалите и конкретно във вашите очи. Ние взехме, смятам, правилното решение да бъдем максимално искрени и
съвета ми към всички останали компании, които стартират работа си с дигитална агенция, да бъдат максимално искрени и максимално честно да кажат какви са техните цели, за да могат хората в агенцията да бъдат максимално продуктивни и максимално целеустремени за тези цели, тъй като ако те не знаят какво точно желая компанията, трудно ще могат да постигнат резултатите, които компанията очаква от тях. Има ли нещо, което вие променихте след като започнахте работа с нас, конкретно в маркетинг? До голяма степен променихме цялостната концепция за това къде искаме да бъдем позиционирани и къде според нас трябва да бъдем позиционирани. Със сигурност след определено време съвместна работа с вас, показаните резултати, получената информация, инсайти, които вие ни предоставихте за бизнеса, за клиентите ни, за всичко, което е свързано с дигиталния маркетинг, всъщност ни накараха да прецизираме това в кои канали трябва да бъдем фокусирани. И докато преди това фокуса ни върху дигиталните канали беше основно за бранд awareness и за разпознаваемост, за присъствие до някаква степен по задължение, защото се очаква от голям бранд да присъства в Facebook и в Instagram. Какво прави там точно? Да. Именно, че всъщност успяхме да разберем на база на детайлната информация, че всеки един канал има своята роля и всъщност дигиталният маркетинг не се изчерпва само до бранд awareness и определено има канали, в които дава възможност за добра възвръщаемост на инвестициите, за високи резултати, за добра профитабилност и всъщност до голяма степен старта ни с вас и с канала Google Search доказаха, че тотално там е канал, в който ние може да гоним производителност, може да гоним добра възвръщаемост на инвестициите и определено фокусът ни започна да се измества доста в дигиталния маркетинг и на някаква степен офлайн маркетинга започва да остава на втори план. Може да ни споделиш нещо интересно или пък забавно, което би искал хората, които гледат това видео, да знаят? Може би най-интересното и същевременно до някаква степен стряскащо беше това, че първоначалното им впечатление за Explora беше на едни супер дисциплинирани хора, които много добре знаят какъв е пътя, много добре знаят как да стигнат до там, много добре бяха структурирали абсолютно всичко, нали, по нашето запознаване на нашия бранд с вас. И същевременно беше доста шокиращо, когато дойдох за първи път в офиса на Explora, когато видях супер много хора, супер усмихнати, супер позитивни и изобщо една атмосфера, която беше по-скоро приближаваше се до домашна атмосфера, а не толкова до работна, което тотално бяха две страни на една монета. Хем супер продуктивни, хем супер позитивни и хаотични до някаква степен в, може би, по-скоро емоционален план, което е супер интересно и тотално нямам никаква представа как се постига. Може би тук вие ще кажете. Когато намираш удоволствие в работата. Между другото, аз си спомням как на първата ни среща отидахме и вие ни гледахте с някакво като жестокопочитание, просто изплашени, какво ще ви кажем. И беше много интересно, докато разчупим този лед. Да, същевременно, може би при първоначалната комуникация, основно по имейли, имахме може би една или максимум две срещи, бяхте успели за толкова кратко време да се издигнете супер много в очите ни като топ професионалист и може би в нашата представа... И може би в нашата представа топ професионалистите тотално не изглежда офиса им по този начин, което може би е чисто наша заблуда. Не, може би, ами със сигурност, защото ние продължаваме да вярваме, че вие сте професионалисти, но определено знаем, че вие може да се забавлявате и може да предразполагате, клиентите се чувстват и те дори са самите като дома си. Точно така, и да снимат видеа. И да снимат видеа, да участват в фотосесии, да позират с бургери и така. И да продължат твоите думи и също време да си работим ефективно и организирано. Добре, Васко, много ти благодаря за отделеното време и за това интервю. И аз благодаря.